От книгата «Защо да вярваме в пророка на исляма» е Мухаммад, мир нему. Why believe in the Prophet of Islam, Muhammad, peace be upon him? Въз основа на заглавието, което обсъждаме, приех исляма като религия, без да изгубя вярата си в Исус Христос, мир нему, или в който иде от пророците на всемогъщия Бог. Възниква логичният въпрос. Защо ислямът е печалба и победа? И как е възможно да не загубя вярата си в Исус Христос, мир нему, или в който и да е пророк? На първо място, необходимо е човек да бъде свободен от лични желания и предразсъдъци, за да подходи към въпроса с разум и логично мислене, като следва онова, върху което се съгласяват здравите умове, чрез използване на дара на разума, който Аллах, Бог, е дарил на човека, особено когато става дума за въпросите на вярата в Бога, Създателя, Всевишния и Преславния, и за убеждението, за което всеки човек ще бъде държан отговорен пред своя Господ. Това предполага способността да се прави разлика между истината и лъжата, и да се избира правилното, според вродената човешка природа, онази вяра, която съответства на величието на Бог. Човек ще усети придобивката от исляма и ще я види, когато стане свидетел на доказателствата за неговата достоверност и аргументите, които потвърждават посланието на неговия пророк е Мухаммад, мир нему, който беше изпратен като призоваващ към тази религия. Такъв човек ще възхвалява Бога, задето го е напътил към благословията на исляма като религия, след като му е дарил способността да разпознае нейната истина и посланието на неговия пророк. Накратко, някои от тези доказателства и аргументи включват: първо, пророкът е Мухаммад, мир нему, беше известен сред своя народ още от младежка възраст със своите изключителни морални качества. Тези черти ясно показват мъдростта на Аллах при избора му за пророчество. На първо място сред тези добродетели са правдивостта и надеждността. Невъзможно е човек, известен с такива качества, до степен да получи прякори, отразяващи тези добродетели, да изостави истината и да лъже своя народ. Още по-малко да лъже Бог, претендирайки лъжливо за пророчество и посланичество. Второ, призивът му, мир нему, е в пълна хармония с чистия човешки инстинкт и със здравия разум. Той включва сочеща надясно ръка призив към вяра в съществуването на Бог, в Неговото единство в божествеността, Неговото величие и безкрайна мощ. Сочеща надясно ръка забрана да се насочват молитви и поклонение към когото и да било, освен към Него, нито към хора, нито към камъни, нито към животни, нито към дървета. Сочеща надясно ръка да не се страхуваш или да се надяваш на никой друг освен Него. Както човек си задава въпроса: кой ме е създал и е довел до съществуване всички тези създания? Логичният отговор е: този, който е създал всичко това, без съмнение е всемогъщ и величествен Бог, описван с способността си да твори и да извежда от небитието към битие. Защото е нелогично нещо да създаде нещо от нищо. А ако някой запита: кой е създал този Бог? И се приеме отговор като още един Бог, който също има сила и величие, то човекът ще бъде принуден да повтаря този въпрос безкрайно и да дава същия отговор. Следователно, логичният отговор е, че този Създател няма Създател и че само Той притежава абсолютната способност да създава от нищо. Следователно, Той е истинският Бог, единственият, уникалният, единственият, достоен за поклонение. Освен това, не подобава на Бог, Аллах, да обитава създадено човешко същество, което спи, уринира и се изхожда. Същото важи и за животни, като кравите и други, особено при положение, че краят на всички тях е смърт и разлагане в гниещи трупове. Книги моля, вижте книгата «Тих диалог между индуисти мюсюлманин». A quiet dialogue between a Hindu and a Muslim.
Сочеща надясно ръка призиват да се въздържаме от изобразяване на Бог чрез статуи или други форми, защото Той е възвишен над всяка представа или образ, които хората могат да си създадат според своите прищевки. Книги моля, вижте книгата. Мирен диалог между будист и мюсюлманин. A peaceful dialogue between a Buddhist and a Muslim. Сочеща надясно ръка призив за освобождаване на Бог от нуждата да има потомство, тъй като Той е един, не е роден от никого, и за това не се нуждае да ражда или създава деца. Ако имаше такава нужда, какво би му попречило да има 2, 3 или повече деца? Нима това не би довело до приписване на божественост на всяко от тях. Това от своя страна би довело до отклоняване на молитвите й. Поклонението към множество богове. Сочеща надясно ръка призив за пречистване на Бога от отвращаващи го качества, приписвани му в други вярвания, като например описването на Бога в юдаизма и християнството като съжаляващ и разкаян за създаването на човечеството, както е споменато в Битие 6.6. Християнската Библия включва еврейските писания като една от двете си части, обикновено наричана Стария Завет. А съжалението и разкаянието за извършено действие произлизат единствено от грешка, причинена от непознаване на последствията. Описването на Бога в юдаизма и християнството като почиващ след сътворението на небесата и земята, както се посочва в Изход 3.1, 1.7, и че си възвръща енергията, според английския превод. А почивката и възвръщането на сила са резултат от умора и усилие, неща, които не могат да се припишат на всемогъщия Бог. Книги вижте книгата «Сравнение между исляма, християнството, юдаизма и изборът между тях». A comparison between Islam, Christianity, Judaism and the choice between them. Сочеща надясно ръка призив за отхвърляне на расизма от страна на Бога, тъй като той не е, както твърди юдаизмът, Бог на конкретни лица или народи. Както хората по природа са създадени от Бога с вродено отвращение към расизма, така е неподобаващо да се приписва това качество на самия Бог, който е вложил тази чиста природа в сърцата им. Сочеща надясно ръка призив да се вярва в величието, съвършенството и красотата на качествата на Бога, като се подчертава Неговата безкрайна мощ, съвършена мъдрост и всеобхватно знание. Сочеща надясно ръка призив да се вярва в божествените писания, пророците и ангелите. Прави се аналогия между машина и човешко същество. Както една сложна машина се нуждае от ръководство от своя създател, за да се разбере как се използва и за да се избегне повреда, което предполага признаване на Създателя, и по същия начин човекът, който е много посложен от всяка машина, има нужда от ръководство и ясно напътствие, което да обясни неговото поведение, да организира живота му и да му покаже правия път според законите, установени от неговия Създател. Това божествено напътствие се предава чрез пророци, избрани от Бога, на които Той е разкрил своите слова чрез ангел, натоварен с предаването на откровенията под формата на закони и учения. Сочеща надясно ръка призив за възвеличаване на статута и достоинството на Божиите пророци и пратеници, както и за отхвърляне на действията, приписвани им в други религии, които не отговарят дори на поведението на благороден човек, камо ли на пророк. Примери за това са обвинението в юдаизма и християнството, че пророк Аарон е почитал идол във формата на теле, дори му е построил храм и е заповядал на децата на Израил да му се покланят, както се споменава в Изход 32. Обвинението, че пророк Лот е пил вино и е имал интимни отношения с двете си дъщери, които са забременели от него, както се споменава в Битие 19. Да се критикуват онези, които всемогъщият Аллах е избрал за свои посланици между себе си и сътворението, за да предадат неговото послание, това е равносилно на критика към избора на Аллах и на приписване на невежество относно
Скритото и липса на мъдрост, сякаш той е избрал неподходящи модели за подражание от пророците й. Пратениците, които по същество трябва да бъдат светлинина. Напътствие за човечеството. Тогава възниква логичен въпрос. Ако пророците и пратениците не са били защитени от такива безнравствени действия, как биха могли техните последователи да бъдат защитени от тях? Такъв изопачен образ би се превърнал в оправдание за извършване на същите грехове и за тяхното разпространение. Сочеща надясно ръка призив за вяра в съдния ден, когато сътворенията ще бъдат възкресени след смъртта си и ще бъдат подложени на отчет. Наградата ще бъде велико възнаграждение, вечно блажен живот за вярата и добрите дела, а наказанието – тежко страдание, в жалко съществуване, за неверието и злото. Сочеща надясно ръка призив към праведно законодателство, възвишени учения и коригиране на изкривяванията в вярванията на предходните религии. Пример за това. Жените. Докато юдаизмът и християнството обвиняват Ева, съпругата на Адам, мир на тях, за неговото неподчинение, като твърдят, че тя го е изкушила да яде от забраненото дърво, Битие 3 часа и 12 минути. И че Бог я е наказал чрез болките на бременността и раждането, както и нейното потомство, Битие 3 часа и 16 минути. Свещеният Коран пояснява, че непослушанието на Адам е било поради изкушението на сатаната, а не на съпругата му. Ева, както се споменава в Сура Аараф 1.9.2.2 и Сура Таха 1.2.0.1.2.2, като по този начин премахва презрението към жените, поддържано от предишните религии поради това вярване. Пример за това са думите на пророка Мухаммад, мир нему. Отнасяйте се добре с жените, Сахих Александър Бухари, и също. Който има дъщеря и не я убие при раждане, не и се присмива и не предпочита сина си пред нея, Аллах ще го въведе в рая заради нея, предадено от Ахмад. Войните. Докато юдаизмът и християнството съдържат множество разкази за войни, в които се призовава към избиване на всички, включително деца, жени, възрастни и мъже, напр. Исус Навин 6 часа и 21 минути, което обяснява съвременното желание за убийства и безразличие към масовите кланета и геноциди. Както се случва в Палестина, в исляма откриваме прояви на милосърдие във война, като забрана за предателство и за убиване на деца, жени, възрастни и невоюващи. Пример за това са думите на пророка, мир нему. Не убивайте бебе, дете, жена или старец, предадено от Албайхаки. Както и неговият призив за добро отношение към пленниците. Дори ако са се сражавали срещу мюсюлманите, и забраната за нараняването им. Книги вижте книгата, ученията на исляма и как те решават проблемите от миналото и настоящето. ISLAMS Teachings and How They Solve Past and Current Problems. Трето, чудесата и свръхестествените събития, които Аллах извърши чрез пророка Мухаммад, мир нему, за да бъдат свидетелство за неговата подкрепа към него. Те се делят на осезаеми, физически, чудеса, като изтичането на вода от пръстите му, мир нему, което изигра важна роля за спасяването на вярващите от гибел поради жажда в няколко случая. Неосезаеми, нефизически, чудеса, като например отговарянето на молитвите му, като молитвата за дъжд. Пророкът Мухаммад, мир нему, предсказа много неща от невидимото, например завладяването в бъдеще на Египет, Константинопол и Иерусалим, както и разширяването на мюсюлманското владение. Той също така предсказа завладяването на Аскалон в Палестина и присъединяването му към Газа, исторически известна като Газа Аскалон, чрез думите си, най-добрият от вашия джихад е пазенето на границите, а най-доброто от него е в Аскалон, сила. Сяхиха на Александър Албани, което деликатно подсказва, че това място, споменато в хадиса, ще бъде в бъдеще арена на велик джихад, изискващ голямо търпение от благородни бойци чрез
Постоянство и защита в името на Аллах. Всичко, което той е предсказал, се е сбъднало. Пророкът Мухаммад, мир нему, е предсказал и научни факти, останали скрити от човечеството повече от 1400 години, докато съвременната наука не ги открива. Например, в хадис се казва: когато минат 42 нощи над капката, семето, Аллах изпраща ангел при нея, който й придава форма й. Създава слуха, зрението, кожата, плътта и костите й. Разказан от Мюслим. Съвременната ембриология доказва, че в началото на седмата седмица, т.е. от 43-я ден след оплождането, започва да се формира скелетът на ембриона и започват да се оформят човешки черти, потвърждение на думите на пророка. Чудото на свещения Коран, най-великото чудо, оставащо до съдния ден, със своя уникален стил, красноречивите араби не успели да създадат дори една сура, подобна на най-кратката сура в него. Свещеният Коран споменава много невидими, гаиб, неща. Това е станало причина много учени от различни научни области да приемат исляма, сред тези, които публично изразиха дълбоко възхищение от астрономическите факти в